се Лети и обожавам приказките. Затова създадох и своя театър в куфър. А вие обичате ли приказки? Моля? Чудесно! Ами, да започваме тогава. До скоро! Бедните ми цветя, каза малката Ида. Толкова са посърнали. И се обърна към студента, който стоеше наблизо. Защо изглеждат толкова зле? Снощи бяха толкова хубави. Ида много обичаше този студент. Той разказваше най-различни истории. Изрязваше прекрасни гирлянди от цветя и сърца. Също и танцуващи балерини. Изрязваше и от хартия и дворци с врати, които се отварят и затварят, също и прозорците. И да много обичаше този студент. И непрекъснато разговаряше с него. Бедните ми цветя, толкова зле изглеждат и толкова уморени. Какво ли им се е случило? Снощи те са били на бал, каза студентът, и затова сега изглеждат така уморени. На бал? Нима цветята ходят на бал и танцуват? Разбира се, отговори студента. Нали знаеш, летният дворец е в Ксиноград, в края на града. Там, когато царят и неговата свита се оттеглят в края на сезона, започва сезонът на баловете. Но аз никога не съм ги виждала. Мога ли да видя цветята, когато танцуват на бала им? Попита Ида. Разбира се, когато отидеш там, ще видиш балът на цветята. Там се събират най-хубавите цветя. Но когато есента ходихме с мама, нямаше нито листа по дърветата, нито цветя в градините, а през лятото бяха толкова много. Да, затова, когато царят се оттегли със свитата си, цветята веднага хукват към двореца и започва сезонът на техните балове. А когато следващия път отидеш до Евксиноград, приближи се до прозорците на двореца и надникни оттам. Оттам ще видиш цветята. Днес аз бях там и видях как един нарцис се беше обтегнал на дивана. Нима и всички цветя отиват там? А аз мога ли да ги видя? Децата могат ли да ходят там? Там могат да ходят малките маргаритки, момини сълзи също. Толкова искам да видя бала на цветята, каза си малката Ида. И тогава взе нейните увехнали цветя, извади Соня от креватчето й и ги постави в нейното легло. А после ги зави, също и придръпна завеските, за да не им свети слънцето. Сега ще ви направя чай, каза Ида, за да може да се възстановите по-бързо. Соня, а ти ще спиш в чекмеджето, докато цветята се възстановят. И постави куклата Соня в чекмеджето. А никой ли не наказва цветята за това, че танцуват в двореца? Попита отново Ида. Никой, защото никой не знае, че те танцуват в двореца, отговори студента. Единствено, пазача е там и от време на време подрънква с голямата си връзка ключове.
която съдържа ключове от всички врати в двореца. Но щом цветята чуят подрънкването на ключовете, веднага се скриват зад завесите. И той не може да ги види. Защо навсякъде мирише на цветя? Казва си пазача. Апчхи! Нещо ми гаделичка носа. Сякаш навсякъде мирише на цветя, а не ги виждам. И той наистина никога не може да ги види. Значи най-хубавите балове стават в двореца в Евксиноград. Да, там се събират най-красивите цветя и най-хубавите балове са там, отговори студента. А могат ли тогава цветята от ботаническата градина на моя приятел професора да отидат също на бала? Могат. Добре, но как ще пресекат голямото шосе? Могат да литнат, отговори студента. Цветята да литнат? Да, разбира се. Виждала ли си онези цветни пеперуди? Червени, жълти, сини. Те всъщност някога са били цветя и са се откъснали от стеблата си. И са полетели. И понеже са били много послушни, са получили позволение да продължат да си летят без да се връщат на своите стебла. Интересно. Ами, аз утре ще отида при цветята в ботаническата градина на професора. Да, и можеш да им кажеш. Също, че от другата страна на шосето в двореца има бал. Прошепни на някой от цветята на професора, а то ще каже на останалите. Нима цветята могат да говорят? Попита Ида. Те не могат да говорят, но правят жестове и движения, които всъщност са техния начин на комуникация. Така те си говорят. Интересно, а професорът знае ли езика на цветята? Ами, знае го, разбира се. Един ден, когато професорът влязъл в градината, видял как една избояла коприва е обсебила един прекрасен карамфил. О, колко те обичам, казвала копривата на карамфила. И понеже професорът не можел да понася подобни неща, я търнал по листата, но тя така го изгорила, че повече не посмял да пипа коприва. През целия ден Ида не спираше да мисли за разказа на студента, как цветята отиват на бал. И вечерта, когато тръгна да си ляга, надникна в стаята на майка си и прошепна на нейните цветя. Знам, че тази вечер ще бъдете на бал. И отиде да си легне. Заспа, а през нощта се събуди и се огледа. Дали цветята още спят в леглото на Соня? Чудеше се Ида. Тя се ослуша. От другата стая се чуваше тих звук. Някой тихо свиреше на пиано. Толкова нежна мелодия и да никога не беше чувала. Тя стана и на пръсти се приближи до вратата и надникна в другата стая. А там беше пълно с цветя. Една жълта роза свиреше на пианото. Толкова прилича на госпожица Лилия. На пианото свиреше жълта роза. Същата роза, която Ида бе видяла в градината. И същата, за която студентът беше казал. Толкова прилича на госпожица Лина. По същия начин се поклаща, докато свири на пианото в ритъма на мелодията, също като госпожица Лина. Цветята бяха наобиколили пианото и слушаха, а някои вече бяха готови да започнат да танцуват. В този момент един неразпъпил се трендафил скочи и отиде
до леглото на Соня. Надникна зад завеските. Тогава Хортензията стана и двамата започнаха да танцуват. Толкова красив танц и да никога не бе виждала. Господинът пред огледалото се покланяше и поздравяваше цветята. А после отвори чекмеджето, а оттам веднага изскочи куклата Соня. О, тук има бал и никой не ме е казал, каза Соня. Защо никой не ме е предупредил, че има бал? Ще танцувате ли с мен? Попита господинът. Какъв кавалер? Отвърна Соня и му обърна гръб. Соня се надяваше някой от цветята да я покани. Но сякаш никой не я виждаше. Тогава тя скочи и вдигна такъв шум, че всички я наобиколиха. О, скъпо, удари ли се? Нарани ли се? Всички искаха да й помогнат по някакъв начин. Особено Хортензията, която бе спала в нейното креватче. Тя й беше много благодарна. Но Соня й каза, че няма проблем и всъщност в чекмеджето й е било много удобно. А Хортензията изподели, че няма да живее дълго и всъщност на следващия ден вече ще бъде мъртва. И я помоли да каже на Ида, когато на следващия ден я намери, да я зарови в градината, там където е заровила и нейното канарче. А на следващата година тя ще разцъфне още по-хубава от сега. И танците продължаваха. Продължаваха да идват и още цветя. Една бяла роза бе избрана за кралица на бала. С царствена осанка тя стоеше и наблюдаваше танцуващите. По-възрастните от цветята се грижеха за реда в залата. А на пианото се редуваха всички, които бяха по-музикални. Цяла нощ продължил танца на цветята под акомпанимента на нежната музика на пианото. А на сутринта си взели довиждане и се разотишли. А Ида си легнала и продължила да сънува танца на цветята. На сутринта, когато Ида се събуди, нямаше търпение да отиде и да дръпне завеските на леглото на Софи. Но бедните цветя бяха съвсем мъртви. А Соня си лежеше в чекмеджето безмолвно. Помниш ли какво трябваше да ми кажеш? Попита я Ида. Но Софи не отговаряше. Тогава Ида взе една кутия, постави цветята вътре, после извика своите братовчеди. Тя им беше разказала историята за бала на цветята и тогава те направиха по един залп. Опънаха тетивата на лъка и пуснаха по една стрела в памет на цветята на Ида. И така Ида се сбогува със своите цветя, а на следващото лято те изникнаха още по-прекрасни, отколкото бяха. Хареса ли приказката ми? Може да ми напишете коментар. Също и заглавието на любимата ви приказка. А за тези от вас, които също като мен обожават приказките, харесайте или се абонирайте за Театър в куфар. И ако се притеснявате, че може да пропуснете следващата ми история, кликнете на звънчето долу, вдясно. Може също да ме последвате в Инстаграм. Може да разгледате и снимките на страничката ми във Фейсбук.
Там ще видите всички неща, които правя. И за тези от вас, които са харесали моите кукли, свържете се с мен. И ще разберем дали бих могла да направя желаната от вас кукла. Линкове към Instagram и Facebook страничката ми ще намерите в описанието. А сега ви пожелавам вълшебни мигове с всички прочетени от вас приказки. И преди да ви кажа довиждане, за всички родители, които приготвят закуски, обяди, вечери за своите любими фамилии, ще поставя линк към еклектичната атмосфера и рецепти на Така готви папа. А сега довиждане и до скоро!